Здравей! Да, здравейте. Днес ще бъдем завързани цял ден с... Ела, с кого да бъдем? Това ще бъде... О, коса, бе! Коса, брат. Как може малко ще малко да си прибера телефончето. Какво? Ма защо? Какво правиш, бе? Какво? Оператор, защо камерата близо до мен? Ти да разкриваш съм личността си, оператор. Защо? Така, днес ще бъдем вързани цял ден. Защо малко поне си махна гривната? Оф, не мога да си... Свиквай. Хора, мислиш, че ще излезем в парка да караме и да играеме, а той ме завързва тук с белезници нашия. Да, и цял ден няма се отвързиш. Аз мисля, значи... 6 часа, брат, 7 часа вече. Вижте, хора! Ако трябва ще снимаме до 12. Така, как ме защита? Не плачкай. Добре, то днес ще бъдем вързани цял ден. Колко цял ден? Най-много 3-4 часа, защото сутринта няма да къпна. Бях бабачка. Бабачка! Бях бабачка, да на едно тръгваме. дяволче. Сме! Ей! Вижте, хора. Аз съм нито раницата мога да си сваря. Знаеш ли, моля да ви кажа... Да, забравя. Ей сега. Ма нещо ключове нямаш. Ох! И що си го сложил толкова стегнато? Ми не са в мене, в нас са. Отключваш се само с ключ. Ау! Имам идея, да седнем вътре, аз викам. Айде да Ще видим вътре. Да, малко трябва... Стой, аз съм... Да, ако искаш. Да, ти елат сам. Аз съм сам. Да. Сядай. Вижте, тук имаме цветя, всичко. Ма ние сега не можем да ги гледаме, защото сме завързани, ето. Ох бе! Защото ето ме завърза. Еми, какво мислиш по въпроса? Ще ми завера камерата по тебе. Камерамен, вижте, не мога колкото и да желая, колкото и да желая. Както и да е, нищо не сте видели, завързани сме, да. Добре, стана неловко, да. Имам идея. Нека да се разходим в парка да видим какво има там. Искате... Не ме дърпай. Ай. Ау! Хора, това ми е шега. Ние сме много стегнати. Стоп. Аре, хора, Айде, сега да ти... Той извинявай, Чакай, стой! Балерина капучо. Сега. Аре, те го Да, малко трудно с белезници, без да... бе! Окей, Там ми стиска вената малко. връщаме след малко. За белезници. Купихме си вода. Да, купихме си вода, сега ще пробвам да я спия, но... Как ще мина раницата? Стой, аз ще Не, извадя. стой. Ох! Стой, май трябва да... Ака. Стой. Аха, сега ще я извадя. Не, от тук, пусни. Сега от тук минава, пустек. Минава от тук. Сега ние да мина отзад. Малко стана неловко, не виждате ли? Сега минава от тук. Почти. Сега ще върнем. Това е друго. Камерамена ще я Да. държи. Малко това не е ли много стегнато? Що не взе някакво такова, нещо меко да ни... Ако не ми дърпаш ръката, може и да се напие както трябва. Сега, приятели. Сам към водата. Ети, това го слушай тук. Така, приятели, тук сме в парка, всичко е наред. Това не беше очаквано. Това не беше по сценарий! Добре, пий си там водичката. Малко ръката. Пий си вода. Виж ми ръката. Сега ще пробвам от тази страна. Виж ми. Добре. Пак съм. Вижте, малко ръката ми е... Абе, не е добре. Ай, този метал ти влиза в вената. Не, накрая мисля да съм пил. Това не беше по сценарий. Това не беше по сценарий! Бях на аквапарк също.
Айде, свиквай. Ох, бе. Аха, карма. Отново. Карма. Защото имаме и зрител, който не знам като... Браво, Лъчо, браво! Как да го направя? Така, сега трябва да разбере. Стой, стой, Мира. Стой, стояш. Минава тук, минава сам, минава всякъде, майко. Нищо не сте чули? Давай през Брат, знаеш. О, виж, какво правиш? Брат. Бе, няма да стане камерамен, дръж. Не, знаеш ли? Може да спреш за секунда. След 15 минути мъки успяхме да сложим една раница на гърба. Да. Моля ви, Гасна. Ау, ще те пребия след това. Хайде да тръгваме Да на си някакво. тръгваме. Ей! Знаеш ли? Ще ми щупиш Отиваме на мястото и се вършим. Така, приятели, малко се заклещихме. Сега не можем да минеме, защото от тук има това. Оттам трябва да заобиколиме. Нека да пробваме. Камерамен се... Я! Оправихме се! Хора, не знаем какво да правим. Той иска къде? На пардон. Аз искам на люлката. Люлката е заета, затова сега май ще отидем първо до пардонката. Оставете по един лайк да не видите как ще люляме с белезници. Оставете по един лайк, за да не видите как се люляме с белезници на люлката. Ау! Добре, нека да ходим към пазарката. Хора! Аз ще пробвам. Камерамен не показва, но тук има... Цивилни има. Ние сме инфлуенсъри. Ау! Решено е, че има Качваме на се пазар. с беле... Качвай се. С белезници се внимавай малко. Не ме интересува качвай. Има и уважение. Така, приятели, винаги как... Айде, качвай. Извиняй! Чакай, камерамен, извиняй, защо снимаш малко? Идвай насам, бе. Идвай, айде, че детето иска да се качи, бе. Мисля, че съм... Виж, детето се чуди на кой свят е. Двама идиоти с белезници и снимат видео за YouTube. Вие стойте долу. Ау! Как ще пуснем едно време? Лайк за отмъщение. Лайк за отмъщение. Отмъщение от мен или отмъщение от теб? Не знам. Отмъщение от мен. Сигурно. Защото твоя явно беше идеята. Ти ме върна. Айде, аз съм първи. Имам идея. Качвам, ау! Чакай, как ти си първи, като на двамата? Първо да вляза горе и ти ще... Камерамен, да, той има... Камерата ще се приведе. Айде, камера! Той има една капка мозък. Айде! Готово, качихме се! Идвай, бе! Ох, чакай, ти ги да капка ми. Ау, камерамен. Айде, спускаме се на 3, 2, 1, чакай! От тук камера! 1. Седете ми зад камера. Тук сме приятели. Ау, ръката ми се откъсна. Аре, излизай, бе! Еми, чакам те, нали съм завързан. Така, приятели, това ще най... Сега трябва да сме на лъкта, нали? Да. Не. Там има Чак, брат! Да ме сложи. Седни една ръка напред. Знаеш ли, аз ще пропусна просто... Давай. Камерамен към него. Окей, сега ти толкова заболя да ста. Знаеш, внимай да не ме снимаш. То вече ме снимахте в няколко клипчета, когато говорите. Така скочих. Гледам телефона ли? Искаш ли се редуваме? Първо единия, после други, както кажа. Това ще бъде трудно. И ни взеха люката. люката! Перфектният момент да снимаш видео за YouTube. Така ли е, че не искахме така, че да тръгваме? Хайде. Ще видим после. Така, приятели. Снимаш? Да. Ама ела от другата страна да не снимаме хората сега. Ох! Абе! Като няма да завърши го, нали знае? Ще има отмъщение, обещавам. Ама от мен отмъщение. Мале, чувствам се като пълня... Добре, имам идея. Искате ли Чакай да се смениме, чакай. Да, така. Искате ли да му отмъщим? Да му отмъстим. Ма защо? Аз трябва да ти отмъстя, ти го направи. Ще
трябва да минеш цялото кълбо. Знаеш какво? Ще белезници. Очакват отмъщение. Айде, тръгвай. Ау, леко, че там мина. Абе, не ти трябва живот да ходиш и да се съкратя и това. Да, ще ти. Аз съм се съкратил на две. Ау! Оператор, ела от другата страна. Трябва да влезеш и да обикалаш. А сега, приятели, правим за вас. Ще му вържем ръцете отзад. Готови ли сте? За да му е по-трудно. Стои да си завърши очите, ти извади ключа там и някакви неща, които правиш. Толкова ли бързо извадиш този ключ? Ключа е за отключването. Сега те заключи. Сега трябва да обиколиш. Жут хора. Това за днес. Давай. Снимай. Така, приятели, вече сме завързани отзаде. Така. Ако ми бяха отвърти ръцете, ще да Колко забавно. После ще го отмъстя със следващото предизвикателство. Мене ми пречи раницата! Ще опитам. Твой с проблем, брат, да не се носи. И ще ти помогна. Да. О! Давай, отдолу. Ма не бе, раницата ми вземи бе! Не мога, ти си се вързал. Пауза, камера, пауза, моля те! Не, няма. Добре, снимай. Така, приятели. Взехме. Така. Умея хора е там. Малко. Не, стига ми ги стега. Ето, мачнахме раницата, отключиха ме. Колко забавно, нали? После ще го отмъста. Сега няма как се фана. Здрасти. Дай за малко да снимам. Успях, хора, успях. Сега, малко вече съм висок за това. Айде, започваме да обикарам. Трябва всичките да ги обиколиш. Всичко бяло. Ау! Как се удари главата? Приятели, обиколих го, ще се видим след малко. Така, приятели, Ох, дай по пътеката, не искам по трева. Така, приятели, вече ни болят ръцете. Ми се отбелязало. По-добре ми ни предмъскам. Аре, да върви! Хора, не знам. Хората ви гледат много странно. Нали, Не, хич не е така. брат, хич не е странно. Завързали сме с белезници и не. Не, брат, не ме гледат странно. Да. Това път се спасих. Така трябва, да. Окей. Цайчета. Ами правиме видео Така, за да. YouTube 24 часа за вързани. Хора, ако искате втора част, дайте лайк и се абонирайте. Ама за някой друг завързан. Аз няма да съм. Айде, чао. Така, приятели, в тъмното сме с белезда. Ох! Аре? Отмъщавам, защото тук Това беше карно. И сега хора, знаете ли какво ще правим? Ще играем билярд. Нямаме пари, бедни сме. Виж, аз съм се подготвил. Това е за теб. И сега. Имаме една топка. Ще се редуваме с Деян да я вкарваме от един път. Ще имаме 3 опита. Ако не успеем да се редуваме, аз път. Айде, кармаме. Окей, аз съм. Оп. Не. Сега, айде бе. Не стига, че ме въвлече. Пази се. Аз се изтивам. Нарочно да ме. Белезника се отключи. Имам идея, отсам, защото там няма как да стане. Това е мой ред. Да видим къде ще спрем. Ето тук ще спрем. Само внимание толкова. Имаш късмет, че на тебе не ти е завързан на дясно. Трябва да дойдеш сам се. Або! Аре бе! Спасвам. Окей, аз съм.
Пази си. Стена. Бра! Как ми го цели това? Стана само. Така е просто. Сега трябва да се преместим. Стой тук сега. Стой. Брат! Искам повторение на камерата. Брат! Искам повторение на камерата. Това ще е много епично. Епичен фел. Стой. Няма как. Да. Снимаш ли Да. Ако правил 53 на билиарда, не може да играеш с белезник за друг човек. Да не стане като последния път. Не бе, не пипай бе! Това не е. Ей! И? Не. Сега трябва да идем насам. Хора, това... Бяла роза! Стига бе! Ау! Лъзга се! Само нещо му има на това. О! Айде! Едно на едно! Айде! Ау! Още опция. Я за малко. Няма да бъде безплатно. Всяко го вкараш, не знам, те признам за Господ. Давай, ти си. Хора, ако ви хареса това видео, дайте лайк. Напомням, че е безплатно да се абонирате и да дадете лайк и да напишете някой коментар, напълно безплатно. Така подпомагате не само на мен, но и на... Окей, след една минута се връщаме. Хайде. Назад кадър вече как... Малко почивка. Даже не почивка, брат, ние свършихме. Трябва да направим това и сега малко да поиграем. Само още поиграваме. Ей, говорите на мъчения. Останаме там. Да не кажете, че съм зле. Да не кажете, че съм зле. Ти пускаш, аз имам брат. Така, пресели сега гейте. Това е бие. Аз си слагам вечера нещо. Да, аз мисля. Ако ви е харесало това видео, дайте лайк. Абонирайте се за Канала. От нас. Чао! Напомням, че е напълно безплатно да се абонирате и да дадете лайк.